Ето начина как да си вдигнеш оборота в следващите 4 месеца с над 50 000 лева, единствено и само с органично съдържание. Правя този клип, за да може да помогне на максимално много хора, които не се квалифицират за моят бизнес, а ако се квалифицирате за моя бизнес и виждате това случайно, или сте дошли от социалните мрежи, или сте срещнали с някъде с мен на живо, то мога да работите с мен, цъкате долу копчето и директно си правим среща. Тоест, трябва да сте малък бизнес, трябва да имате вече услуга, продукт и трябва да ви трябва маркетинг. Защото предполагам, че ако гледаш това, най-вероятно до сега е било филма, шиеш пари в платени реклами, които не работят, или правиш някакви клипчета, ама нищо не правят те, нито гледания, и дори да правят гледания, не правят продажби, или ако правят продажби, идват някакви хора, които не искаш всъщност да са ти клиенти. Да, знам. Или другия филм, платил си на някаква агенция, някакво лапе, което живее в апартамента на техните, в детската му стая, и оттам той ти шие пари в платени реклами, или той ти качва някакви клипчета с картинки и субтитри и те не работят и просто вече като не мога. Съответно, гледай си този клип и мисля, ще ти помогне. В последните няколко дни Елес ти е помогнал на над 100 бизнеса да достигнат каквито и да е резултати. Над 50 000 оборот, 50 000 оборот, да си намерят служители, да си намерят нова оферта, да си направят това и това и това. Само единствено с органично съдържание в социалните мрежи. Съответно, аз от 2020 година се занимавам с съдържание в социалните мрежи, като инфлуенсър, като контент креатор, и нещата, които съм научил в личния ми бранд, после се оказаха приложими. Защото разбрах, че маркетинг в социалните мрежи е малко повече от това да казваме на хората scarcity urgency, цъкни сега, не остава време, не остават бройки, купи сега, купи. Хората не влизат в социалните мрежи за да купуват неща. Това е добър сайд ефект на социалните мрежи, но също хората влизат за да получават стойност. Те си лежат на леглото, те си стоят в туалетната, скролват си, гледат си YouTube, TikTok, каквото и да е, за да може да получават съдържание, да се разпускат, да научават неща, да се вдъхновяват. А това, което е правилно до сега, не работи. И повечето хора не го сващат. Съответно, аз съм тук да ти го кажа. Това стария начин на пускане на клипчета, купи сега, цъкни, не остават бройки, не остава време. Това е умряло още 2004 по телевизията, купи един нож и получи още 200 така безплатно. Това не е бачка. И това е някакъв академичен университетски начин, дето са научени хората, но социалните мрежи не са място за това. Социалните мрежи са място за стойност, социалните мрежи са място за създаване на общност, създаване на една група хора, които са ти толкова големи фенове, толкова обичат тебе, бранда ти, бизнесът ти, служителите ти, всички хора, които участват в твоята мисия. Те ти стават фенове на продуктите, на услугите, преди изобщо да са ти клиенти. Философията на Елести Креатив е: съдържанието трябва да е истинско, искрено, не префарцувани, излъскани и направени супер модерни, красиви, хубави клипчета, които после да не продават, да правят някакви гледания много, защото някакви лапета са цъкнали на копчето, а всъщност да достигаме до правилните хора, които да ни станат фенове и след това клиенти. Всъщност да имаме качествени лидове, не да разчитаме на 200 000 гледания, от които да купат двама души. Ако трябва ще има клип с 15 000 гледания, но ще има 200 клиента от него. Това е целта. Целта е да стигнем до правилните хора и да ги докосваме истински. Целта е не да ги плашим, ще свърши времето. Целта ни е да може да ги докоснем, да може да ги вдъхновим. Това е истински маркетинг. Това е вкарване идеи в главите на хората, но не за лошо. Не е вкарване им идеята, че вече са закъсняли. Хората се събуждаме сутрин, вече сме закъсняли, вече нещо сме изпуснали, все нещо губим. Не, трябва да вдъхновим хората. Това е свежия въздух в социалните мрежи, това е свежия въздух в маркетинга вече. А това хората да са ни фенове, искрено да обичат нашия бизнес, искрено да чакат най-новото нещо да им пуснем, че да искат да го купят. Се получава с мисия, визия, ценности. Получава се с това те да се чувстват като са част от нещо. Защото те са част от нещо, защото те стават нашата общност, общността на този бранд. Всеки иска да е част от нещо по-голямо. Съответно, ние наистина създаваме нещо по-голямо, което да може хората да са част от него. Доста е просто, когато си го правил 1000 пъти, но в началото се започва с мисия, визия, ценности. Как се намира мисията, визия, ценности? Прави си една диагностика, отговаряш си на въпросите. Защо го правя това нещо? Как ще изглежда света, като го направя това нещо? И какво няма да пренебрегна, какво няма да зарежа като морал, като принципи, за да стане тази визия? Да чакам ли слънцето да се изгрее отново или да продължа да го правя? Така да остане слънцето. Що аз съм слънчо, в крайна сметка. Аз съм нашия любим Шизо. Ако гледаш до този момент, значи си луд и направо съкай долу и силно ще бачкаме. Как аз го правя това нещо с клиента ми? Първо правиш диагностика, трябва да знаеш целият ти бизнес, как работи, как оперира, откъде, какво. Трябва да знаеш каква ти е фунията на теб, за да можеш да добавиш към нея социални мрежи. А не разчиташ, че социалните мрежи са тука и твоята фуния си е тука и някакси трябва да телепортираш клиенти оттам. Трябва социалните мрежи да са продължение на твоя бизнес, а не нещо, което си даваш още задачи. Затова повечето бизнеси нямат адекватен маркетинг в социалните мрежи, защото
Повечето си мислят, че те всъщност трябва да създават съдържание, ама такова като трябва да сядат един ден да снимат 50 клипа или трябва да сядат всеки ден по 2 часа да стоят и да монтират, да обработват. И има хора, които се, пак казвам, лапето в детската си стая в апартамента на техните, който се е научил как да монтира. Той идва и ти казва: ей, дай, аз ще сложа субтитри и картинки. Да бе, пич, ама като това не е маркетинг, това е субтитри и картинки. Това е монтаж и то не е добър монтаж дори. Съответно, не трябва човек това да го прави. Човек трябва да си сложи телефона и да каже истината. Съответно, за да знаеш тази истина, трябва да знаеш кой си, какъв ти е бранда, за какво се бори. Оттам нататък трябва да си направиш един план, една стратегия. Какво ще поствам, как ще поствам. Но по-скоро в какви контент пилъри ще го поствам. Не само, ще кажа тук едно клипче, ще кажа тук едно клипче. Трябва да имаш начин да си измисляш идеите, трябва да имаш система, в която да си правиш видеата, да документираш повече, отколкото сядаш пред някаква камера и говориш. Хората искат да видят истината, истинският ти бизнес. Ако бизнесът ти е добър, помага на хората, знаеш за какво говориш, професионалисти, единствено нещо, което трябва да го покажеш на хората. Оттам нататък следващото нещо, което се прави. Веднъж в седмицата сяда човек. Аз с моите клиенти, ти сам със себе си, сядаш и казваш: добре, какво стана миналата седмица, кои клипове са добри, кои не са добри, защо са добри, защо не са добри, какви коментари получих, как ги получих. И оттам нататък започваш да следиш всъщност кое работи, кое не работи, за да може постоянно да се рефрешваш с нови идеи, за да може постоянно да си свеж, да си в близост. Не можеш да очакваш, че имаш някаква група хора, които ти водиш, защото щом имаш последователи, значи ти си лидер. Ти водиш хората на някъде. И въпросът е на къде ги водиш и как ги водиш. И ако очакваш, че просто ще снимаш в един ден 120 клипа и качваш следващите 3 месеца, значи си е така. Ама не от хубавото е така. От Лего е така. Знаеш как има Батман и има Лего Батман. Лего, това е играчките. Лего прилича на Батман, ама не е баш Батман. И съответно Батман спасява лошите, а Лего той просто изглежда като Батман. Не си наистина луд. Наистина луд си, ако виждаш своята общност като наистина хора, които ти трябва да водиш и се ангажираш с тях, влизаш в тях, разбираш ли проблема, защото това са твоите клиенти. Това са твоите клиенти и без това. И ти няма как да не им обръщаш това внимание. Няма как да използваш социалните мрежи. Не можеш да ги виждаш като някакви цифри просто в социалните мрежи. Трябва наистина да разбереш, че ти говориш на истински хора, които ще станат твои клиенти, ако видят, че ти се отнасяш с тях като с истински хора. Затова тези тактически срещи са изключително и много важни. Има още много часове и години мога да говоря, но за момента това е. Трябва да знаеш на кого говориш, трябва да разбереш как да говориш на хората, трябва да разбереш кой си наистина и трябва да разбереш философията зад социалните мрежи. Като разбереш майндсета, направиш си една стратегия, тактически знаеш какво да правиш, там вече идват и парите. Там е за стъпката, в която всъщност ти знаеш как да продаваш на хората. Защото ти ги познаваш, те са истински хора. Те вече се ти влязли в магазина, се ти вече клиенти на бизнеса, но са онлайн. И ти трябва да знаеш как онлайн да можеш да ги обслужиш. Преди да са влезли в магазина, преди да са влезли в сайта. Отново напомням, ако си собственик или някой, който участва в бизнес, който търси да дигне оборота си с 50 000 за 4 месеца, само с социални мрежи, цъкай там долу на линка и ще се оправим. В крайна сметка аз работя само с препоръки. Работя само с топли препоръки или топли контакти, които аз съм си изградил. До сега не е имало нещо, което е маркетинг. Правя този клип, за да може да всеки един бизнес, който си мисли, че маркетинг на социалните мрежи не е за него, да си го щупи това от главата. Да може да разбере, че не е толкова сложно. Защото аз имам клиенти на по 60 години, които са го направили с бизнеса си, без да знаят как си използват телефона. И в крайна сметка успяха. Защо? Защото то просто работи като система. Защото то е промяна в майндсета. Толкова много ни объркаха в последните години с перфектните филтри, инфлуенсъри, монтирани лица, едитнати, че хората всъщност забравиха, социалните мрежи са като един площад. И ти стоиш на този площад и говориш с хората. Съответно, ако си бизнес и ти е интересно това и искаш да запознаем, да видиш с кого съм работил, как съм работил, да ти обясня нещата, цъкай на линка долу, запази среща и ще се радвам да ви видя. А ако нямаш или не участваш в малък бизнес, който търси да вдигне оборот си с 50 000 за 4 месеца, надявам се това ти било полезно малко да ти открехне моята философия за какво са социалните мрежи, как се използват социалните мрежи и как човек да може да расте в тях. И се надявам следващите клипове да са още толкова полезни. До следващото видео.